Крем Moonrise на Aquasource. Специален крем за жени с екстракт от тиф-ям като главно активно вещество. Женските полови хормони се изработват в яйчниците, надбъбречните жлези и плацентата под контрола на два хормона и хипофизната жлеза. Важно е да се отбележи, че в състояние на здраве оптималната функция на женската полова система се осигурява чрез строг баланс между нивата на естрогените и прогестерона, който е различен през отделните периоди от живота на жената. Това се дължи на всички останали съставки на крема. Съдържа див ям, див сладък картоф, цимифуга, сибирски женшен, корен от репей, корен от делянка, лайка и пасифлора, масла от българска роза, бадем, жужоба, авокадо и шафраника, естествен витамин Е. Кремът е без консерванти, регулира менструалния цикъл, подпомага доброто функциониране на яйчниците, облегчава предменструалния синдром. Естествен антидепресант без странични действия, възстановява половото влечение, подобрява съня, настроението и самочувствието, спира горещите вълни в менопауза.